Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате Панирен калейдоскоп. В предаването днес ще ви представим акценти от откриването на международните специализирани изложения Винария, Фудтех и Хорека Пловдив, които продължават до 6 април в Националния изложбен център. Над 140 компании от 15 държави се представят в 21-то издание на международната специализирана изложба Винария. Повече по темата гледайте в следващите минути. Международен панаир Пловдив. Създаваме нови възможности. Винария работи за имиджа на българското вино, което е национален продукт. С тези думи главният директор на Международен панаир Пловдив Иван Соколов приветства изложителите и гостите на престижния бизнес форум. Благодаря на браншовите организации и на сдруженията, с които си партнираме при организирането на трите изложения и на фирмите, които са тук. Те ще усетят и подкрепата на държавата, тъй като Винария и Фудтех отново се провеждат под патронажа на Министерството на земеделието и храните. Пожелавам на всички ползотворни срещи. Очакваме ви и на следващите прояви на Международен панаир Пловдив. Винария е събитие, което представя най-добрите вина от България и различни места по света. През нея минава пътят на успеха за стотици производители и търговци, се казва специалното приветствие на министър-председателя Мариан Райков към участниците в престижния форум. То бе прочетено от заместник-министъра на земеделието и храните доктор Цветан Димитров. Радвам се, че и тази година международната изложба Винария ще събере в Пловдив ценителите на виното. Това е събитие, което ще представи най-добрите произвеждани вина от различни места по света. Известно е, че Балканският регион е с дълголетни традиции в областта на винопроизводството. И Винария, и град Пловдив е мястото, където се представят и оценяват достоинствата на винените напитки. През нея минава пътят към успеха на стотици производители и търговци. България напълно споделя европейската политика за високи стандарти за производството на екологично чисто и здравословно вино. Радвам се, че Винария показва цялата панорама на лозаро-винарската индустрия и модерните тенденции за нейното развитие. На всички участници в Винария пожелавам успешно представяне, ползотворни дискусии, обмяна на идеи, които ще бъдат полезни за всички. Уважаеми дами и господа, също така имам честта да ви поднеса кратко приветствие от името на министъра на земеделието и храните, професор Иван Станков, в което, разбира се, той пожелава на всички участници успех и пожелава на всички да спазваме така правилата за производство на вино, че тенденцията, която от последните години поставя България като един добър износител на вино, да се запази. Още веднъж, дами и господа, от името на правителството на Република България, пожелавам успехи на всички участници. Лентата на международните специализирани изложби Винария, Фудтех и Хорека Пловдив прирязаха заместник-министърът на земеделието и храните доктор Цветан Димитров и Георги Гергов. Близо 140 компании от 15 държави се представят в 21-то издание на Винария. Посетителите могат да видят колекциите на водещите български производители, които демонстрират новото, по-високо ниво на българското вино. В новите си колекции те предлагат аромати и вкусове на подправки, билки и плодове. Тази година и любителите на вината могат да видят последните разработки на български и чуждестранни фирми. 30 новости от световен и европейски мащаб са демонстрирани на Винария тази година, която продължава до 6 април в панаирния комплекс. Освен постиженията на родните изби, се демонстрират модерни технологии, техника, оборудване, материали и услуги за лозарството и винарството. Богатата съпътстваща програма на изложението включва редица интересни събития. Между тях е блицкурсът «Магията на дегустацията», който се провежда за втора поредна година. Своя опит и умения демонстрира италианският сомелиер Маурицио Ферери, който бе член на журито на международния конкурс за вина, ракия и винено бренди, провел се през март във Виенския павилион на Международен панаир Пловдив.
Ценители на доброто вино могат да научат още тайни за него и за това как да го дегустират, за да открият достоинствата му. Блицкурсът на Маурицио Ферери е за начинаещи любители на виното. Той е полезен и за ресторантьори, които имат желание да развиват културата на виното и да предлагат на своите клиенти качествени напитки. Тая година ние ще правим нещо различно, което ще говорим за чаши. Всяка вино има нужда от една различна чаша. Преди традиция беше бяло вино за бяло, за по-малка чаша, червено вино по-голяма чаша. Сега почна да има една технология, къде се представя по всяко вид вино различна чаша. Няма значение само бяло и червено, има значение, пример, едно шардоне. Ако пием едно шардоне, кое мина по барика, трябва да е една по-голяма чаша, което пак има нужда да дишат виното по-добре. Ако е едно по-младо пино грип по принцип, може за една по-малка чаша, къде концентрира миризмите и аромати към носата. Същото е дължина на чаша е важна, защото като ние доста пъти сме коментирали, че ние усещаме на наши устата кисело, сладко, горчиво и солено, зависи какво вино и къде го слагаме в устата, повече усещаме няколко тези характеристики. Пример на върха на езика се усеща повече сладко. Когато ние имаме една чаша, която е дълга и дава повече силна на вино и отивам по-навътре, тогава тези златки неща се усеща малко по-малко и се усеща киселините, се усеща тези, което се казва вертикални акценти на киселиността, което това е характеристика на няколко специфични вида от вино. И затова от тази година на тези курси, които ние ще правим тук в Пловдив, ще говорим и за чаши вино. Каква трябва да е форма, какво трябва да се дегустира, какво трябва да е материал за чаша, как трябва да се чисти чаша, защото понякога има един проблем, който получава се доста често. Отиваме в един ресторант и чаша е чистена добре, обаче още има малко миризма на препарата. Затова, когато се прави една дегустация, първо, което трябва да се прави на празна чаша, да се види дали има миризмите или е неутрална. То е първо, преди да се почне дегустация. И това е много важно и това трябва оттам да почнем. Открити дегустации на наградените вина подготви за посетителите Националната лозаро-винарска камара, която е съорганизатор на изложението. Гостите могат да дадат своите оценки за червени, бели и розови вина в рамките на конкурса Изборът на потребителя, който е съвместна инициатива на Международен панаир Пловдив, Асоциация Активни потребители и Националната лозаро-винарска камара. В конкурса се представят 15 червени и 10 бели вина, 5 розета и 2 ракии народни производители. Тази година в него се включват изби, които до момента не са участвали в него. На победителите Националната лозаро-винарска камара ще издаде стикери, които могат да поставят върху етикетите на продуктите като доказателство за високо качество и оценка на потребителите. Конкурсът Изборът на потребителя се провежда в 11-та палата на Международен панаир Пловдив. За 9-та поредна година в рамките на винария е разположена зоната вкусове от Италия. На нея се представят различни типове сирена, специални продукти с известния шамфастък от Брунте, червени портокали от Сицилия, конфитюри от тях и много други. Паралелно с винария се провежда и изложбата за храни и напитки Foodtech, като двете изложения са под егидата на Министерството на земеделието и храните. Заедно с тях се представя и изложбата Хорека за хотелиерско, ресторантьорско и търговско оборудване. Новият акцент на изложението е продължение на темата за правилното хранене, залегнала като основна идея на гурме салона, който за поредна година се провежда в рамките на Foodtech. На изложението са обособени работилници с Готви си здраве. На тях за първи път посетителите могат да видят наживо как се приготвят менюта, помагащи да бъдем в добра форма. Арома работилниците са посветени на различни теми от ежедневието.
За първи път посетителите на FoodTech имаха възможността да опитат екзотични азиатски специалитети, направени лично от главния готвач на посолството на Япония у нас, Такахиро Ятаго. Той приготви тристепенно меню. В рамките на гурме салона в 7-ма палата на Международен панаир Пловдив, посетителите имат възможността да опитат и ястия, приготвени от най-добрите български готвачи. С атмосферата от изложбите FoodTech, Винария и Хорека Пловдив ще ви запознаем в следващото ни предаване. Международен панаир Пловдив. Създаваме нови възможности. Гледайте и следващото ни предаване, в което ще ви срещнем с участници в международните специализирани изложби Винария, FoodTech и Хорека Пловдив, които продължават до 6 април в Международен панаир Пловдив. Благодаря ви, че избрахте панаирен калейдоскоп и Нова българска телевизия.